Колеги, здравейте! Извинявам се за малкото закъснение. Поводът за пресконференцията е предстоящия 29-ти празник на борбата в столицата. Знаете, че този празник е традиционен, прави се в края на годината и в него участват най-добрите създатели и млади отрастващо поколение деца, кадети и юноши от столични клубове. Гости на пресконференцията са генералният секретар на Федерацията Валентин Савов, председателят на Софийския спортен съюз по борба Христо Милянов и бившия тренер на националния отбор, дългогодишен говорител, съратник и така нататък на борбата Петър Илков. Ще дам първо думата на председателя на Софийския спортен съюз по борба да ни запознае с тази годишното издание на празника на борбата в столицата. Заповядайте, господин Милянов.